Здравейте, приятели! Днеска реших да реагирам на One Piece и да почнем с клипа. Пожелавам ви приятно гледане! Окей, то есть мисля с... окей, чакай малко. Тука... Тук виждаме Зоро. Косата му е 100 годи добре. И че е така видях е това чудовище. Окей. Аз ще го приема. Окей. Чакай. Защо така са го направили? Така, маняци, тоя клип мисля, че излиза на да, 31 и следващия. И запа... И запа... Ей, аз ще кажем. Окей, тук, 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 и ще бъде. Значи е много кръч. Окей, добре. Добре, окей, супер. Тук много добре направено. Я чакайте малко. Само тук. Искам да видя. What? Хора, вижте. Обяснете ми. Той е човек и изглежда като анимация. А то това трябва да е филм, нали, пресъздаден. Човекът трябва да е истин. И така, маняци, сега тук ще го обработвам това видео и забелязах, че съм забравил каза, че те такива повисят реакция. Лайк, сабскрайб долу, някой коментар и това е. Сега нека се връщаме към видеото. Трябва да е истински. Как ти да е? Добре.
Значи хареса ми това, че самия кораб ще го издокарали супер. Ей така, тая част. Смисъл, филмът се заслужава. Наистина, ще бъде много добър филм. Да, и реално това е.